хотел Орфей в Девин. Ето така наречените. Хубаво е местото, обаче много мръсна водата. Леле, това Ахмед Доган. Много зарезервно нещата, много мрътно. Аз мислех тук да дойда 2-3 дена. Нещо не съм много разочарован, не съм много очарован с тази дума. Всъщност така изглежда хубаво на картички, ама нещата май не са прословутия хотел Орфей в Девин. Доколкото се знае на Доган и компания, негов ли е, така говорят хората. При всички положения е много хубаво место, изпипано. С голям басейн. Хубаво местенце. Хубаво местенце. Ето го и зад него се вижда цял Девин. Има и детска част. Влизат и излизат гости от хотела. Детското басейнче. Хубаво местенце.